Ние знаем, че сте за постове. Това означава ли, че... Защото вчера Петков коментирал назначение в правителството и аз искам му припомня, че докато той управляваше, данъчните правеха проверки и бяха бухалка на всичко, което по някакъв начин не е от ГЕРБ. Дори се е доближило до ГЕРБ. И когато една група данъчни в банки в моята къща, гледам с една пиличка ми пилат лука. Викаме, господа, какво правите? И казаха ни, че медни улуци имаш и трябва да го установим. Те са от ламарина, бе, не видите ли, от пакалия, какво е това? И вика, да, и казаха да търсим. След малко гледам, един се натъртил и че гърта пода. Викам, какво правиш, бе? И казаха, че тиково дърво си имал. А то чам. Викам, ти бор, знаеш ли какво е чам, бе? И гледай, бе. И вика, стана човека, същия като полицай. Вика, пратиха ме да ти намеря нещо. Бухалката на Петков, Спецов и Асен Василев. И точно този, където пък на полицая му крещеха, изкарай го с белезници. Той казва, то няма нищо, протокол е подписан, не е намерено нищо, защо да му слагам белезници? Он казва, чуваш ли, бе? Изкарай го с белезници, бе, да го снимат. И я видях Поли Пълнова как тича към къщата, ама запахтяна тича, тя понеже сега отслабна и тича много. И тича, да не изпусне този момент. И този човек ще ви говори за бухалка. Аз си гледат работата, хубав ден. Инспекторатът и без